Общинската болница в Дубница без средства за нова парна инсталация. Облагородяване на пространството в района на еврейските гробища искат дубничани. Община Бобов дол ще проведе публично обсъждане на отчета на бюджета за миналата година. На 12 октомври, добър вечер, вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Хирургичният блок и административната сграда на Общинската болница в Дупница ще се отопляват на електричество и този зимен сезон. От ръководството на лечебното заведение заявиха, че нямат средства за нова парна инсталация. И този зимен сезон административната сграда и хирургичният блок на Общинската болница в Дупница ще се отопляват на ток. От ръководството на лечебното заведение поясниха, че не разполагат с достатъчно средства за закупуването на нова парна инсталация, след като старата беше демонтирана още по времето на Росен Тимчев. Така вече близо две години болничните стаи в хирургично, акушеро-гинекологично отделение и кабинетите в администрацията са без парно. Управителят на Общинската болница доцент Димитър Недин заяви, че през тази зима сградния фонд останал без парна инсталация ще се отоплява с конвекторни радиатори, които са по-икономични от старите трифазни калорифери, като същевременно отоплението на ток ще бъде съобразено и с възможностите на електрическата инсталация в лечебното заведение. От болницата вече закупиха 10 конвекторни печки за хирургично отделение. От ръководството на лечебното заведение очакват дори да бъде направена икономия при отоплението с електричество през зимния сезон от използването на икономични електронагревателни уреди. Както е известно, от ръководството на Общинската болница проведоха процедура за избор на алтернативен доставчик на електроенергия, при която бе постигната по-ниска цена на тока, което пък ще доведе до по-ниски сметки за електроенергия. Освен от хирургичния блок, се очаква да бъдат икономисани средства и при отоплението на терапевтичния блок, чиято сграда е с нова дограма, санирана и с нова парна инсталация, която е на синьо гориво. Облагородяване на пространството в района на еврейските гробища искат дупничани. В района липсва осветление, мястото е осеяно с боклуци, а парапетите се нуждаят от укрепване. За придвижване на пешеходците през района на еврейските гробища има няколко подхода. Два от тях се намират в близост до основно училище Свети Климент Охридски. Зрители сигнализираха, че част от парапетите са поддали и са се откъснали от основата. Освен това, както се вижда, има елементи, които са опасни. Преди няколко месеца там се отчупи голям клон от дървото и след като е премахнато, парапетът е останал в този вид. А част от плочките са започнали да се свличат по склона. В района липсва и каквото и да било осветление. Живеещите там, на които ежедневно се налага да извървяват този маршрут по няколко пъти, се надяват да се вземат мерки и мястото да бъде най-малко обезопасено. Друг проблем са нерегламентираните сметища по целия склон. Те бяха почистени основно преди година, но днес почти по цялата площ е осеяно с отпадъци, изхвърлени от недобросъвестни граждани, установяването на които се оказва трудно, за да понесат глобите, предвидени в общинската наредба. Продължаваме с криминалните новини. Обществено порицание наложи съдът в Дупница на 20-годишния Владимир Георгиев Стойчев. На 20 юли 2013 година заедно със свой съучастник той е разбил апартамент в ЖК Бистрица. Съдът счита, че макар и непълнолетен Владимир Стойчев е могъл да разбира значението на деянието и да ръководи постъпките си. И към следващата тема. Непълнолетен водач на мотопед без табела установиха служителите на полицията в Дупница. По случай е образувано бързо полицейско производство. Пътни полицаи в Дупница са установили 17-годишен дупничанин, управлявал мотопед, който е бил без регистрационна табела. Униформените го засекли на улица Свети Иван Рилски, като младият водач своевременно бил свален от двуколесното моторно превозно средство. За нарушаването на закона също не е образувано бързо полицейско производство. В хода на преписката се проверява дали роднините на момчето са знаели, че той управлява нерегистриран скутер. В случай, че мотопедът е преотстъпен, родителите също подлежат на санкция, която може да бъде до 300 лева. За управление на нерегистриран мотопед закона предвижда административни и наказателни мерки. До една година лишаване от свобода и парична глоба от 500 до 1000 лева е наказанието предвидено в закона за това нарушение. През изминалия летен сезон в Дупница и региона се отчита бум на водачите на моторни превозни средства, които не са регистрирани по надлежния ред.
Почти всеки месец между 5 и 10 са регистрираните такива случаи от пътните полицаи. Голяма част от нарушителите са именно водачи на мотопеди и мотоциклети. Най-много от установените нарушения са в селата и кварталните улици на Дупница, където се разчита, че полицейското присъствие ще е по-слабо и нарушенията ще останат ненаказани. Засиленият пътен контрол обаче и проведените полицейски акции през лятото са причина десетки водачи на нерегистрирани моторни превозни средства да бъдат наказани в съда в Дупница. Към другите теми в емисията. 24 младежи до 29 години са подали заявление за участие в програмата «Старт на кариерата», информираха от Бюрото по труда в Дупница. Програмата осигурява заетост на младежи за 9 месеца с месечно възнаграждение в размер на 550 лева. 9 октомври беше крайният срок за подаване на документи по програма «Старт на кариерата». Тя е насочена към хора до 29 години с цел да бъдат осигурени възможности за придобиване на трудов стаж за безработни младежи, завършили висше образование, и улеснява прехода между образование и заетост. Условието за участие е тяхното образование и квалификация да съответстват на изискванията на заявените работни места по програмата. Общо 24 бяха местата, за които можеше да се кандидатства на територията на областта. 24 са и младежите, подали за участие в програмата, информираха от Бюрото по труда в Дупница. Желаещи има за вакантните места в общинските администрации в Дупница, Сапарева, Баня, Бобов дол и Рила. Без кандидати обаче са общините Кучериново и Бобошево. Младите хора от района се възползват от възможността за работа и в други ведомства, като например в НОИ, МВР и други. Конкурсната процедура е в няколко етапа, а самото назначаване по програмата ще бъде в началото на следващата година. Най-вероятно следващия месец работодателите ще започнат да провеждат и първите интервюта с одобрените кандидати по програмата. Тя осигурява заетост на младежи за 9 месеца с месечно възнаграждение в размер на 550 лева. Публично обсъждане ще проведе община Бобов дол на отчета на бюджета за миналата година. Общественото обсъждане е насрочено за 19 октомври от 14 часа. Отчета за изпълнението на бюджета на община Бобов дол за 2016 година ще обсъжда публично ръководството на Миньорската община. То е насрочено на 19 октомври от 14 часа в Общинска администрация, където граждани, представители на фирми и неправителствени организации и сдружения ще могат да се запознаят с това как са изразходвани средствата в общината през миналата година. Поканата за публичното обсъждане от председателя на Общински съвет Красимир Чеврагански съгласно Закона за публичните финанси. Изискванията налагат отчета да бъде подложен на публично обсъждане, след което ще бъде разгледан и от местния парламент на редовно заседание. Материалите по отчета за изпълнението на бюджета за миналата година ще бъдат на разположение на гражданите в срок до 18 октомври за времето от 9 до 13 часа в 219 кабинет в административната сграда, като документът ще бъде публикуван и на официалния сайт на община Бобов дол. Продължаваме с култура. Националната библиотека Свети Свети Кирил Методий гостува на библиотеката при Народно читалище Зора в Дупница с пътуваща изложба. Тя е озаглавена посветен на Отечеството, 180 години от рождението на Васил Левски. Откриването ще бъде на 17 октомври в читалищната библиотека. Експозицията е дело на Националната библиотека Свети Свети Кирил Методий и съдържа фотографии, подредени в няколко табла, разкриващи по-важните дати и събитията за живота на апостола, разказа в аванс главният библиотекар на библиотеката при читалище Зора 1858 в Дупница Валентина Алексиева. По време на откриването на изложбата, историците от Исторически музей Дупница ще внесат и местно звучене, като разкажат за връзката на Левски и Дупница. Изложбата е създадена от хора от Националната библиотека. Тя се основава на личния архив на апостола, който той самия е съхранил в самарите на коня си и благодарение на това се е запазил до днес. Съхранява се в Националната библиотека. Това е фотодокументална изложба. Колега от Националната библиотека накратко ще представи изложбата и след това помолили сме и нашите колеги от нашия исторически музей накратко да кажат за връзката на Левски с Дупница, има ли какво се е запазено като документи. Така че мисля, че ще бъде много, ще допринесе за това, което знаем за Левски, което не знаем, да си припомним някои неща. Мисля, че за всеки гражданин на Дупница, особено за децата, е много добре да я посетят, да разгледат, да чуят това, което
ще им разкажем и ние библиотекарите. Откриването на изложбата е само 2 дни преди празника на Дупница, за това по време на събитието ще се акцентира и върху него. Тази изложба обиколи и тя като Левски почти цялата страна от град на град. Ние очакваме да дойде при нас от Добрич, след това ще я препратим на Стара Загора и сме много радостни, че точно съвпада този период, в който ще е при нас, с празника на града. Посещаваме и на този хубав ден, който е празничен за дупничани. Поканени са и гости, които са подготвили кратка празнична програма. Ученици от училище Климент Охридски, които са направили, така подготвили са с една музикална програма точно за този ден. Те ще ни поздравят, ще поздравят нашите гости и ще обединиме така всички тия делото на всички личности и нашето участие в общото празнично настроение по повод този ден. Откриването на изложбата, посветен на Отечеството 180 години от рождението на Васил Левски, е на 17 октомври от 11.30 часа в библиотеката при читалище Зора. Експозицията може да бъде разгледана до 25 октомври. 6 хора ще участват в 8-то издание на фестивала на мъжките хорове Свети Иван Рилски, който ще се проведе на 21 и 22 октомври. Тази година няма да има международно участие. Фестивалът се провежда под патронажа на кмета инженер Методи Чимев и Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО. И през този месец октомври Дупница ще стане център на хоровото изкуство чрез фестивала на мъжкото хорово пеене Свети Иван Рилски, който се провежда вече за 8-ма година. Дупница е изконното духовно място на хоровото изкуство. Началото на хоровото изкуство в Дупница датира от 1894 година и фестивалът е наследник на богатите музикални традиции на нашия град. Стефан Чавеев, който е член на Надзорния съвет на Балкански хоров форум и секретар на Организационния комитет, припомни, че от 2010 година фестивалът е включен в културния календар на Министерство на културата, а от 2013 година град Дупница е обявен за национален център на мъжкото и момчешко хорово пеене. Провежда се в 2 дни. Тази година това са 21 и 22 октомври. Тази година в Рилския манастир концерта ще бъде от 11 часа до 12.30 часа, а концерта в театър Невена Коканова в Дупница ще бъде от 18 часа на 21. Традиционно, освен нашия мъжки хор Свети Иван Рилски, ще участва академичен мъжки хор Гусла, камерен хор България от София. За първи път ще участва детско младежки хор Свети Георги Победоносец към Общински младежки дом град Русе. За първи път ще участва тази година. Ще участва за първа година и камерен състав Йоан Кокозел. Този състав е за православна музика. Заради недостатъчно финансови средства тази година няма да гостува състав от чужбина. Ами вижте какво, за да участват повече хорови колективи, необходимо са и повече финансови средства. Дори аз в началото, когато поставихме началото с академик Бобевски на фестивала на мъжките хора, имахме намерение да бъде в 3 дни. В 2 вечери по 5 хорови колектива и третия ден да бъде вече концерта матине в Руския манастир. Но казвам, поради ограничения, изключително ограничения финансов ресурс, това не може да се осъществи. Освен това, когато гостуват чуждестранни хора, ние сме имали заявка от хорови колективи от Франция, от Германия, сме имали така от Хърватска, от Гърция. Ами те трябва да дойдат 1 или 2 дни по-рано. Това е свързано с осигуряване на хотел, с битово устройване, храна. Това всичко е свързано с по-високи стойности и ние като домакини фактически трябва да го осигурим това нещо. Освен това, фестивалът не е замислен като комерциален. Не тези колективи, които идват да си плащат. В тия трудни, изключително трудни и сложни времена, хоровите колективи, които едвам се издържат и трудно намират средства дори да заплащат на диригенти и на корепетитори, тук да идват и по 50 или 100 лева да си плащат, това никога няма да го допуснем.
Оперният певец Арон Аронов и планинският спасител доктор Васил Сапунджив ще бъдат удостоени със званието почетен гражданин по време на тържественото заседание на Общински съвет Дупница на 19 октомври. На сесията се очаква да присъства и професор Христо Пимпирев. Традиционно на тържествената сесия на Общински съвет Дупница по повод празника на града, заслужили дупничани се удостояват със званието почетен гражданин. Тази година предложенията са за оперния певец Арон Аронов и планинския спасител доктор Васил Сапунджиев. Доктор Сапунджиев изучава стоматология в Медицинския университет в София, което се превръща в негова професия. От 1977 година постъпва като стажан доброволец към планинската спасителна служба, а пълноправен нейн член става през 82-а. През 84-та е избран за началник на дупнишките спасители в изключително тежък за отряда период. През 2004 година, след 20 годишно ръководство начело на отряда, напуска поста заради възрастовата граница, но остава редови член на планинската спасителна служба и продължава да се включва във всички акции в следващите години, чак до 2012 година. За този период от активна доброволческа служба доктор Сапунджиев е участвал в над 800 акции по спасяване на хора или оказване на помощ на пострадали в планините. Арон Аронов е роден на 12 юли 1937 година в Дупница. Първия си професионален дебют прави през 65-та година във Варненската опера. Следват участие в Софийската опера. По същото време през 65-та година става член на състава на Държавния музикален театър Стефан Македонски в София, където поема подадената му щафета от големите български тенори Любомир Бодуров и Минко Босев. Изпълнява всички централни тенорови роли. В периода 65-та до 2007 година Арон Аронов е водещ артист в Държавния музикален театър Стефан Македонски. След прекратяване на сценичната си кариера се отдава на вокална педагогика. С почетен знак ще бъдат удостоени професор Христо Пимпирев, директор на Българския антарктически институт, който се очаква да присъства на сесията, и общественика и адвокат Никола Коларов. Полезна информация за дупничани. Утре ще бъде спряно водоподаването в квартал Бешика от 12 до 16 часа. Ще бъде спряно и движението по улица Черни връх в посока ЖК Бистрица за целия ден. А сега останете с прогнозата за времето. През нощта ще е ясно с минимални температури между 5 и 10 градуса. Утре ще бъде предимно слънчево. Вятъра от запад-северозапад ще се усили. Максималните температури ще бъдат между 20 и 25 градуса. Атмосферното налягане е по-високо от средното за октомври и няма да се променя съществено. Над планините ще е предимно слънчево. Ще духоумерен, по билата до силен северозападен вятър. В събота минималните температури ще останат без промяна, през деня ще бъде сравнително топло за средата на октомври с температури от 18 до 24 градуса. В неделя облачността ще бъде променлива. Минималните температури ще останат от 7 до 12, а дневните от 19 до 23 градуса. В понеделник ще бъде почти тихо. Минималните температури ще бъдат от 7 до 13 градуса, малко по-ниски в котловините. Там и около водните басейни е възможно да се образуват краткотрайни сутрешни мъгли. През деня ще бъде топло за сезона с температури от 20 до 25 градуса. Вие бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.csw.bg. Спокойна вечер!